Здравейте хора, аз съм Фахам и днес ще играя Egg Wars епизод номер 2 на мапа Snowy, който е доста малка мап и доста ми харесва. Нещо, което ми харесва на този мап е, че няма диамантен генератор на вашия остров, така че трябва да ползвате само ето онзи там, на маничкия мид, който е гадно. Играем с ОП айтеми. Аз по принцип не харесвам много ОП айтемите, но гласува се и се реши да е ОП. Надявам се да успея да победя, защото на ОП почти никога не съм побеждавал. Без шега. Никога. Освен когато съм играл с приятели. Но сутринта те са на училище. За жалост. Да си купа бързо обсидиан. Това може би едно от малкото неща, които харесвам на ОП, че може много лесно да си купиш бързо обсидиан и да си защитиш яйцето. И още малко. Трябва да си купа. Тук пържолите са супер ефтини. Едната е едно айрен. А бронята също е ОП, което и ви дава Protection 5. И тук в тази сега си купите поне по 2 сета, защото много лесно може да ви се щупат сетовете, без да би се любили още. Ако успеете тук да си купите лък в началото, е доста добре, защото другите няма да имат и ще могат лесно да ги убиете. Този печера няма да идва на мид. Сега си купа лък. Много от вас ще решат, че действам в стратегията на ютубър Тулурил, който винаги търси по лък, но не е вярно. Аз просто играя играта. На колко съм крив. Тук на лък ли? Не. И умря. Следващите да печелят там. Защо не мога да стоя? Не шанс да го скоча това. Така. Защо не си е служил обсидиан, толкова дълго време си седя в базата. Така. Сега, че Грей и те нямат яйце, но аз нямам как да се върна. Също си има как. Като я дойде този селен и си купа блокчета. Така. Първата част е направена да разруша двата острова до мен. Но сега да видим дали ще успея да победа. Също се чу къде отиде този сив на име 7 Slash. Когато е уби някой. Може би играта ще бъде по-трудно, отколкото очаквах. Тук трябва силно да подобрите вашия генератор на ниво тройка, защото иначе ще ви е много трудно да съберете неща. Ето така.
Знаехме, че има човек, като един от тях няма яйце. Да мирисвам са отборници. Той къде да се крие? Просто е нелогично да е намерил място, където да се скрие. Ще си купа айрон работи. Когато е опен, можете да си купувате диаманти, но когато е соло, е много трудно да си вземете диаманти, защото имате само един генератор. Особено на тази карта. Затова аз предпочитам да си взема два. Вау, GT9 9161 също има лък. Явно той действа с тази стратегия. Тук и кирките са доста опнати. Като и може да щупите обсидиан, все едно чупите сандстоун толкова бързо. Ще ви демонстрирам на моите лице, когато си купа една от тези кирки. Така. Бум. Още едно лице долу. Което всъщност смятам, че не е много добре, защото така оставам аз сам с Грей. Аз много лесно умигам, което не е добре. В опит, не знам какъв смисъл си купувате златник, като те не могат да ви гонят буквално. Но... Опа! Ето аз съм следващия. Ето който я взема. На бучихко. Изглежда се възможно само нивото от генератора. Къде да бягаш? Къде да бягаш? Така. Той дойде и се възползва от диамантите ми, което не ми харесва. Очевидно го прогоних за известно време, но това няма ми да даде достатъчно. Той си подобри генератора. Най-вероятно аз отивам да си купа една диамантена брадва и ще отида по него. Така. 3 блокове всичко имам. Няколко резервни кожени. Убеден съм, че ще умра. Но все пак трябва да такова. Уау, виж от тук как си стои защитата. Като пълен нубар. Хайде. Yes. Цели го веднъж. Не го бутнах. Бум. Yes. Бутнах го. Вижте колко бързо се чупи обсидиан. Той летва. Не е имал нищо.
трябва да намеря този 7 сплаш, който аз така и не убих. Нека има ли по-лесен остров? Сега ще си купа един компас и ще го намеря. Така. Ето компаса. Насочи към този пичага. 7 сплаш. Ще ми че там, но няма как да настроена. Опа, наверх. Значи на острова на Пинк. Бум! А, не го пих. Бейко. GG, това беше за днешния епизод. Втори епизод победихме. Много съм щастлив. Получих си точките. И това е за първи път победих на ОП сам. За първи път победих на ОП сам. И се чувствам чудесно. Очаквам ви в следващия епизод и ще говоря скоро. До виждане!